А да видим. Добре, тръгвай! Добре, дай, атакувай го! Атакувай го! А, това е! Лети да остане! Атакувай го! Да,
Ники, пази за салата, Ники! Добре, де? Добре! Срещаш! Срещаш! Айде, де! Тръгвай! Идут се! Давай! Аз ще прибери, аз не си води така! Поне регистрирахме и нудър, браво! Браво! Давай! Браво, Лика, добре! Давай, ай, се бери! Тате, вие играте сега, ти спреди. Може си врата, да! Там, пазя! Пазя! Да. Играха да на втората първо. Давай му! Ханчо, отваряй! Пас! Пас! Дай до край! Дай до край! Ама не с това темпо, бе! Да, браво, бе! По-рано, бе, ади, бе, ади! Ма по-рано му дай, бе! А, маймо! Айде, Анжи, бе, не спи, бе! Анжи! Анжи, не дай топка, бе! Тие, бе, удар! След това никаква реакция, бе! Иди като тролео си, като десетка. Дани, на бута му! А, бе! Браво! Анжи! Ама гледай топката, бе, какво стоиш, бе? Боли вече! Браво, Део! Браво, Ади! Браво! Браво! Добре беше, айде! Айде! Забирай! Дикайде, бе! Забирай! Абе, не се обърши, играй, бе! Ливио! Момчети, сега сте на балет, не на футбол. Ей, Ники! Браво! Чакай! Айде, бе! Алекс! Виктория!
Силва се си ги скара. Лео, дай ли съм на Лео? Иначе ми се изсилва. Айде, скачаме! Нека отстъпи малко, дей! Дей, лица, Анжи! На тупата! Юф, отстъпи малко! Тръпи, бради, бе! Тръпи, бе! Тръпи, бе! Седи, сгърби се. Почва на 20 години диабет. Мали се, това е малко. Ейде, йо! Биго! Биго! Войно! Марио го виж! Абе, стига, детки работи, бе! Стига, де! Обръщаме се! Давай! Давай, Анжи! Давай, Анжи! А, това е! Добре, вики ти си! Добре, сам! Добре, Тео! Бързо, бързо, подайте се! Тито иска я! Тито иска я! До него иска! До него иска! Не, не. Ти ми. Ти ми подайте. А, така. Айде, намери я. Никой не мърда! Добре! Ходя! Сте честнява! Айде, затваряме! Затваряме! Ажи, натам! Е, спяла има! Е! Колко сме в матча! Отваряме! Ади, айде, изтея! Боби! Сани иска! Сани иска! Пазя, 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 пазя! Е, влези навътре, влези навътре! Ама това е матч, Анжи! Анжи, ама това е матч, по-бързо работи с топката! Боли, изгуби се, боли! Марио! Да те ожирят. Това е. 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 Това е
Давай, атакувай го! Пас! Пас! Боби, вземи си я! Идам по тъчка, тука! Сам! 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 Дел! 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 Браво! Добре, Анжи! Пак, пак, пак! Дел! А, дай, дел! Хайде, му, давай! Идва! Браво! Чути на Питер! Николай, не сте говориш. Браво, Мите! Овио, ти се там да моли играеш с тебе! Давай, атакувай! Давай, атакувай! Гони! Давай, Боби, пускай я! Епа защо? Защото така е по-лесно. На където се обърнаме там, Рикан? Айде бе, радвайте се, поне че сме от другото поле. Айде! Влезе на трезервите, влезе ми от другото поле, иначе... Давай! Ей, браво! Браво, момчета! Отварай, отварай, гледай за самата! Да се обърнеш, иска петички, бе! Влизай навътре, той ще се дублира. И продължава. Хайде, Стиви! Пазя, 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 пазя. Ето ти там, ето ти го! А, това е! Това е, браво! Топка, давай я! Хербари да се направиш. Давай, давай, приятел. Давай, кучина! Ама не бой се! Бой си, Йо! Имаш емо. Имаш емо. Ему! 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 Ему
генерал, ти да не предаде, ама не генерал. А дека който е танкя. Който е танкя. И има хилчите от шкинкето. Бъде генерал, от ето е вече една година. Само те за тебе, аз ли съм за мене. Нема проблеми. Е сега. Благодаря, много е хубав. Пепи засада, Пепи. Давай, гони го! Дай, Боби, Боби! Благодаря! Ето го. Ама аз давам. Айде, дай ми скъя. Давай, Марио! Дай, тръгвай! Тръгвай! Ай, тръгвай!
Ади, айде бе! Аре, те изкри се на кривото, бе! Боже! Ази, ще минеш лепте. Боби, дай, Боби, Боби! Цети, леко ти, Цети, айде, Цети! Буано, буано, сам! Сам! Защо не си раздавате пътката на такова лъжите? Какво лъжете, бе? Ама не учете са най-накрая, бе. Смяна! Слушайте, Християне! Откривате ли? И... Така... Кой за... Чакай, кой за дръбих? Двама. Дай първо двамата да влезнат. Така, Лоренцо! Пауло, изгриш Пауло. Лоренцо, централен! Чакай, Пауло! Влизате двамата. Това ще го виждаме. Значи, от... Дани! Ели, от лево! Точно, нали? Да! Ай там да се предложи някой, бе! Марио ще е в колата в тази средата. Ами, така, смяна! Ади, ади! Марио! Нади на местото! Нади на местото! Айде, ти тръгвай! Боби, ти си! Браво, Боби! Лоренцо! Сам си! Вземи си я! Ще ти дам две подаръци. Да, да.
Айде бе! Стига лежа бе! Ей! Ей! Тръгвай! Тръгвай, Вики! Дани, искай! Дани, отвори! Дани, отвори! Ео, Дани! Дани, фърли му! Кой? Какво направи? Абе, дело, дело, бе! Слушай, какво ти говоря, бе! Ао, Свети! Ари, сега се изпи и гледам. Дело! Емо, дело, първи път! Мина левия пек! Вите! Ела на върха, Пепи! Не давай, аз! Добре, дело! Ате, какво го на подаване! Тръгвай! Тръгвай, пас! Айдвай, сам, шут! Айде, под... Айде, бе! Дали, стига първото подаване, ти отвратително! Айде, бе! Браво, Цеци! Хе-хе! Какво го правиш това? Браво, браво, Пепи! Айде, върхам ми! На вторни и косиде. Добре, Руси! Марио, де е? Десно! Е, бе, Дани! Е, Дани, бе! Настирай, бе! Не пускай! Не, аз може да ще чакам да тази ти готов! Опа! Давай, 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 давай! Давай, не! Защо ни я даде? Играй! Ето го! Играй! Биго! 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 Свистани, свистани, пускай му! Давай, бобка! Бриса! Давай, бе! Гони го до края, бе, човек! Не се отказвай, бе! Давай, айде! Давай, айде! Биго там! Ей! Стига, бе! Не, не, оста! Значи, той ти прави, че не се обърне, да не се обърне! Ай, Алек, Анжи, Анжи! Ме натиснете го, бе! Апак легни! Апак легни! Ай, ето паста 2 метра не мога го оттър! Те няма да разберат, че с тия, като го спръвте с лето, няма как да стане. Чакай, има влез на пети! Вчера виждай го, 15 минути. Ооо,
Браво! Ти да бе, за един гол, ай! Не те не вкараха гол! Не пускай! Давай! Давай! Дело бе! Руси! Какво привикте вчера бе? На дело да се влезе на толкова напред. Какво му е работа? Да, не ми е работа. Къде да се върваме на върваме на върваме? Не, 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 пази за старта! Ауемо! Плача се, бабо! Иви, бабе! Бабе! Алекс, бери тука паса! Дай, дай, дай! Дальше! Айде, че ти! Сам! Сам! Браво, бе! Браво, бе! Алекс, о! Браво, Алекс! Ажи! Ажи! Ажи, тръгвай! Дани, отваряй! Дани натъча! Слизай! Ето ти го, Дани! Двойно! Атва, тръгвай! Пас! Пас! Давай, Руси! Руси, тръгни! Господин Съдя! Вяла! Thank you.
центъра.